Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свръхчовека с Георги Ненов. В днешния епизод мой гост е моят приятел Велизар Величков. Вели, здрасти! Здрасти! Как си? Супер съм, ти как си? Аз съм перфектно, много се радвам, че успявам да те срещна тук и да запишем този епизод. Ще представя теб накратко за нашите слушатели. Велизар е интернет предприемач. Той има собствен сайт и блог velizarv.com. Нещата, които правиш там и публикуваш, са много интересни за мен. Следя с интерес няколко твои рубрики. И всъщност нещо, което откъдето искам да започна, е, че съм част от две от твоите Facebook групи, които са много готини. Велизар е съосновател на The Sect of Success и The Knowledge Bank. Аз редовно присъствам на сбирките на Knowledge Bank, там обсъждаме много интересни книги за личностно развитие и не само. Това е нещо, което създава стойност в моя живот. Благодаря ти първо за тези фантастични инициативи. По принцип ти се занимаваш и с интернет предприемачество, но ако можеш да обобщиш или накратко да разкажеш сам за себе си, ще се радвам да го направиш. Ами аз преди 2 години започнах да занимавам с интернет предприемачество. Като предполагам, че доста хора знаят историята ми, защото се ме казва навсякъде в блога ми, в групите и така нататък. Но ще кажа и тук, аз работех в една от най-големите кантори в България, адвокатски кантори, защото по професия съм адвокат. Но ме уволниха доста безславно, повечето хора биха казали, уволниха ме несправедливо и така нататък, но аз не бих казал такова нещо, уволниха си ме много справедливо, аз съм доста така зле като наемен работник. И когато ме уволних, изпаднах в едно доста тежко положение, в което трябваше да се чуда как да намеря пари, за да се издържам. И тогава срещнах едно момиче, което ме вдъхнови да търся своето поприще онлайн. Тя беше онлайн предприемачка и следваше един доста елементарен бизнес модел, който и носеше огромни доходи. Аз допреди това не бях виждал човек, който може да пътува по Италия. Тя обикаляше по Италия. Мисля, че беше нещо сорта на 15-20 дни, може би дори повече беше, пътуваше по Италия и бизнеса и процъфтяваше междувременно. И аз си викам, вау, това е невероятно, просто как може, нали, да не трябва да работиш, а бизнесът ти да процъфтява, да може да пътуваш, да може да си свободен. Си мозъка ми просто не може да възприеме тогава такова нещо. И всъщност тя така ми даде този пуш и аз почнах да търся бизнес модели в интернет. В крайна сметка спрях на един, който се оказа успешен за мен. И когато достигнах определено ниво на успех, реших, че искам да върна нещо обратно и да помогна на повече хора, да ги вдъхновя и да им създам една среда, която, нали, да е supportive среда, която да им помогне да създадат собствен бизнес, да четат повече, да обменят знания и така нататък. И така с един мой приятел Димитър Миланов, който също е блогър, milanov.com, създадохме The Knowledge Bank. Като как го създадохме? В общи линии създадохме групата и написахме по един пост в блоговете си, който спонсорирахме с по $5. И енгейджмента беше огромен с тези $5. Още първия ден направихме над 1000 души и мисля, че още първия ден се превърна в една от най-големите групи за споделяне на бизнес материали. А сега вече мисля, че със сигурност е най-голямата, ако тогава не е била. Вече има над 3000 души в нея, като има и буккуб към нея. Буккуба представлява следното нещо. Избираме книга,
определена книга. Тя се избира чрез гласуване. И тази книга, която е избрана, се обсъжда в края на месеца на живо. Всички я четат и се събираме да я обсъждаме. И така в общи линии, не винаги обсъждаме само книгата, разбира се. Доста често говорим за някакви така по-фундаментални теми, бизнес, живот и така нататък. И смятам, че тези срещи са изключително полезни. Вече почваме да създаваме нещо като общество около The Knowledge Bank и около Book Club. А що се отнася до групата Sect of Success, която Джордж ти спомена, тя е по-специализирана, тя пак става въпрос за обменяне на знания, но тук става въпрос за по-специализирани знания, защото аз съм всъщност член на едно общество от онлайн предприемачи, които всичките си изкарват парите с интернет. И всъщност искахме да помогнем на повече хора с тези специализирани знания, как точно да си изкарват пари в интернет, какви са бизнес моделите в интернет, как може да направиш един бизнес модел успешен. Искахме да им помогнем с този тип знания и това беше причината всъщност да създадем Sect of Success Mastermind. Супер. Ами аз искам само да кажа, че следващата книга, която сме избрали в Book Club към The Knowledge Bank, е Неограничена власт на Тони Робинс, Unlimited Power, както е в оригинал, и тя ще бъде разискана на следващата ни среща. Ако хората проявят желание, аз ще споделя, разбира се, групата и те ще могат да се джойнат, ако имат желание. Така че това е, аз още не съм я прочел. Държа си, има един съвет на Тим Ферис, който е: не дейте да прочитате нещо, когато ви трябва, прекалено рано, защото после ще го забравите и ще трябва да го четете наново. И този път реших да използвам този съвет и да го приложа. Всъщност, още нещо искам да кажа, свързано с Тим Ферис, от историята, която ти разказа, че сякаш някой ми разказваше нещо, което Тим Ферис е написал в 4-часовата работна седмица. Как някой пътува, бизнесът му си работи, на него не му пука и то си живее си някъде, примерно в Италия, или пътува някъде по света, докато самият бизнес, той просто си процъфтява и си работи. Така че явно тези неща се случват не само по книгите. И хубаво, и наистина се радвам, че си попаднал на човек, който е вдъхновил. Това е идеята на свърхчовека, да бъдем вдъхновение за хората, които ни слушат, и да си кажат, че ето този човек успял да направи нещо толкова яко с живота си, и аз мога, и наистина си повярват. Добре? Напълно възможно е, да. Мога да потвърда. Виждал съм го не само в собствения си опит, виждал съм го в стотици хора и в България, и в чужбина, и от бедни държави, и от богати държави. Просто силата на интернет, просто интернет преодолява границите. Преодолява това дали имаш връзки или дали си роден в богато семейство или в бедно семейство и така нататък. Ти можеш с няколко клика на мишката да продаваш неща в целия свят. Можеш, например, вчера с една приятелка обсъждахме един бизнес модел и аз си разказах една история интересна. Само ще дам като пример за слушателите, за да разберат какво е възможно. Имам един приятел, който... Негов приятел изработва хендмейд, няма да казвам какво, хендмейд продукти. И този мой приятел ги изкупува от неговия приятел и ги листва в eBay. Предполагам, че всички слушатели знаят за eBay. И листва ги, нали, те вече са available worldwide, т.е. може да ги купат хора от целия свят. И той продава, купува ги за 100 лева и ги продава за 800 долара едно парче. И продава горе-долу около 3 на седмица. 3 на месец, прощай. 3 на месец. Ресъм и този марж. Да, и маржа е доста солиден. Това са около 2600 долара, 4000 лева с такси и така нататък. Нека вече му остават нещо сорта на над 3000. Над 3000 лева за 3 ходения до пощата. В смисъл е доста добра сума според мен. И всъщност този човек, ето как успя да левериджне общо взето потребители от цял свят. Повечето му купувачи са от САЩ, разбира се, те са така най-смелите байери. Но като цяло това е възможно за абсолютно всеки. Абсолютно всеки може да се разтърси, да намери продукти и да ги продава в целия свят. Никой не е ограничен от България да продава тук или да се развива тук. Всеки може да излезне и да печели парите си във всяка една държава, в която може да се. Този интернет дава наистина неограничени възможности. И тук можем да отидем към рубриката, една от рубриките в сайта ти, за как да достигнем до 1000 долара на месец. Това е много, много интересна, следя с интерес, свързана е пак с електронна търговия,
хората, ако хората, които слушат, им е интересно, могат да намерят информация там на твоя сайт. Всичко е написано толкова внимателно и толкова простичко и разбираемо. И те поздравявам за инициативата и защо да създадеш такова нещо и да го пуснеш безплатно за достъп на всички. Още нещо, което искам да се върна назад пък, е момента, в който каза, че в един такъв етап от живота си достигнал до необходимостта да върнеш нещо обратно. И това го забелязвам много в предприемачите, най-вече от САЩ, които са осъзнали, че предприемачът, за да е успешен, за да е щастлив и да е удовлетворен, той трябва да живее life of service, т.е. да връща нещо, да създава стойност. И какво е чувството? В един момент хората ни обвиняват, че сме материалисти, но когато осъзнаеш какво точно и по какъв начин искаш да дадеш стойност, променя ли се нещо в майндсета ти, което ти казва да, аз вече ще го правя така, или просто гледната точка се изменя от необходимостта да живееш за собствения си живот и за твоите необходимости до това необходимостта да дадеш полза на другите? Да, значи принципно според мен тези неща могат да се обяснят с пирамидата на Маслоу. И тя, както знаем, е на най-бейсик ниво, на най-ниското ниво на пирамидата на Масло, за който не знае какво е, може да я гугълнете, има много информация за това, но в общи линии на най-базовото ниво човек си има нужда от прехрана, от подслон и така нататък, и малко по малко както се качва с нивата, последствие сигурност и най-накрая вече, или в едно от последните нива, вече идва contribution. И всъщност ние колкото повече, така сега си изкачваме по стълбицата на успеха, по нашата стълбица на успеха, както ние сме си изградили, качваме си по пирамидата на масло и искаме да върнем нещо на хората отдолу. Така че за мен това е един закономерен процес в хората, които почват да постигат мечтите си, напредват бързо, почват да постигат целите си. И за мен това е закономерно тези хора да искат, нали, да върнат нещо обратно. Честно ти кажа, мисля, че не се сещам за човек от хората, с които съм говорил, който да не връща обратно към обществото. Поне всички мои гости до момента участват в инициативи, които социално, един вид с социално предприемачество, примерно организират курсове за деца, такива вдъхновяващи походи на вдъхновителите, например, или каквито и да е други неща, които са свързани с даване обратно обществото. Щом даваш, значи имаш. А това, че след като имаш достатъчно за да даваш, просто майндсета се променя. Съвсем друг майндсет си, когато даваш. Ето защо една от най-любимите ми книги за финанси, най-богатия човек в Вавилония, аз имам тук в офиса ми, на Джордж Клейсън, в нея една от главите казва, че трябва да даваш 10% от доходите си за благотворителност. Супер, това даже съм го чел в историята на Рокфелер, за това как той още от самото си начало, започването на работа, той започва да отделя 10% от заплатата си, въпреки че тя е ужасно ниска, и да ги дарява за благотворителност. И това не се променя до седният му миг. И той така учи своите деца да отделят пари и да ги дарят за благотворителност. 10% не е никак малка сума, това е една десета от парите, които ти си изкарал. Да, всъщност ти можеш да даряваш и не само пари. Разбира се, че парите са, нали, хубаво нещо да бъдат даряни, много хора имат нужда от пари, но има един цитат в една от най-любимите ми книги за парите, и тя се казва на Lowest Lotus, мисля, че беше науката да бъдеш богат, се казва книгата, и там пише, че бедния не се нуждае от пари, а се нуждае от вдъхновение. И според мен в днешно време това важи повече от всякога, защото когато Лоуас Лотлас е писал тази книга, той е писал, мисля, че през 18 век, нещо такова, тогава достъпа до пари, до ресурси и така нататък на много хора е бил толкова ограничен, че просто няма на къде сравнение с сега. Сега можеш да започнеш буквално без никакви ресурси от нулата и да изградиш доста бързо в рамките на 1-2 години доход, който смисъл да замени дохода на доста високо платена работа в България и да си много по-свободен. Така че бедния повече от всякога в днешно време има нужда от вдъхновение, а не от пари, според мен. Това е страхотно казано. Като сме се заговорили за книги, подозирам, познавайки те и общувайки с теб достатъчно често, знам, че е по-добре да не ти задавам въпроса кои книги би препоръчал, а неминуемо ще стигнем до тях. Но все пак, ако можеш да препоръчаш
една или две книги на хората, които търсят своето вдъхновение или искат да, нали, да получат различна гледна точка и да започнат нещо собствено и да следват живота на мечтите си? Ами принципно, мене малко ме е страх да препоръчам книги на големи аудитории от хора, защото не знам кой слуша. И човек на всеки един етап от живота си, съобразно целите си, има нужда от различни книги. Тоест, примерно, ако кажа, мен лично любимата ми книга е Мисли за забогатяване на Наполеон Хил. Според мен всеки би могъл да я прочете, но нали, какво ще разбере от нея, какво ще си вземе евентуално от нея, много зависи от това на какъв етап от живота си е човека, на какъв етап от развитието си, какви въпроси си задава, с какъв майндсет е и така нататък. Тази книга е... Аз я препрочитам непрекъснато и им чувство, че всеки път... Може звучи клише, но им чувство, че всеки път откривам нещо ново в нея. И така, зависи много от конкретните цели на човека. Но мога да препоръчам в сайта ми, има една секция препоръчвам. Там може да съм препоръчал книгите, които според мен биха били полезни на всички, на максимален брой хора. Това е супер. Аз ще пусна линк към самия подкаст, да може хората да го използват. Добре, Мисли за Бог, тя е една фантастична книга, но аз искам да насоча вниманието ти към начина, по който аз разбрах за теб изобщо. Попаднах по някакъв начин преди може би година и половина или две на твоя сайт и на една специална статия, в която ти разказваше за тайната, The Secret, книгата, филма, за визуализацията, за това как си успял чрез визуализация и не сам да стигнеш до една от най-големите кантори в България, от просто тук-що завършил юрист. И били ме върнал малко назад и преразказал за нашите слушатели това, което беше написано там? Значи тайната, така беше един от най-първите ми така досеги с личностното развитие. И когато го гледах, бях много вдъхновен, почнах да визуализирам, направих си vision board, както го наричат там. Това е на една коркова дъска да си залепиш различни неща, които би искал да притежаваш, примерно къщи, коли и така нататък, часовници. И в общи линии започнах да прилагам нещата от тайната, започнах да визуализирам. И паралелно с това, всъщност визуализирах, исках 1500 лева заплата, да, това ми беше идеала, нали, за пари, защото цялото ми студентство съм живял доста бедно, като цяло с нещо сорта на 400 лева на месец, което в София не стига за нищо. И затова 1500 лева ми беше някакъв нечовешки, нали, идеал, викам, вау, това само да го взема, просто почват се пътувания, купони, глупости и така нататък. И в крайна сметка, няколко месеца по-късно, имах общите заплати, които взимах от няколко места, станаха 1490 лева. И датата, на която ме наеха на последната ми работа, която ми даде последното парче, нали, от дохода, беше на 1 март. Започнах на 5 март, защото, нали, покрай празниците, но реално аз си бях поставил срок до март, така че наистина беше невероятно преживяване за мене. Но това, което определи успеха ми според мен, беше, че аз наистина действах, търсех си работа, търсех варианти и така нататък, не съм просто, нали, седял да визуализирам. И това, което научих за успеха, е едно от най-важните неща. И също това, разбира се, не е моя концепция, аз съм я прочел и съм я тествал и съм я видял в други хора, е, че за мен най-важното правило за успех е, че трябва да изграждаш живота си на базата на правилото, а не на базата на изключението. Тоест, в каквато и област искаш да се развиваш, ако искаш да си професионален атлет или певец, или искаш да бъдеш много богат, много щастлив, трябва да копираш хората, които вече са там. И за огромно щастие в днешно време имаме достъп до навиците на тези хора, до рутиновете и така нататък. И всъщност това, което съветвам и хората, на които съм учител, е, че ако искаш да си богат, по-скоро не визуализирай богатството. Визуализацията няма да ти попречи, но по-скоро изучавай богатството. Изучавай богатството. Ако искаш да си здрав, изучавай здравето. Ако искаш да си щастлив, изучавай щастието. Защото всеки един успех във всяка една област оставя следи. И ти трябва да намериш общите следи между най-успешните хора в определена област и да копираш това, което те правят. И отново ще дам, преди време дах този пример с четенето на книги. Примерно аз съм установил, че милионерите четат книги. Значи огромна част от милионерите четат книги.
И много малка част от тях не четат книги. Примерно един от нас, може би един от най-известните маркетолози в света в момента, Гари Вайнерчук, той казва, че не чете книги, той учи по друг начин и така нататък. И сега, ако искаш да си милионер и не четеш книги, ти изграждаш живота си на базата на изключението. Защото Гари Ви е изключение от начина да бъдеш милионер. И той е примерно като 1% от милионерите. Ако правиш това, което правят 1% от милионерите, вероятно шансът ти да бъдеш милионер е 1%. Докато ако правиш това, което правят 80% от милионерите, вече шансът ти да бъдеш милионер е 80%. И това го казвам с огромни оговорки, защото това е живота, нали? Живот не мога да вкарам в числа. Но в общи линии основната ми, нали, концепция за успех е, че трябва да изграждаш живота си на базата на правилото и трябва да установиш кое е това правило. Супер. Ако мога да те върна малко назад, ти каза, че Гари Ви е установил, че това не работи за него и той не учи така. Това, което искам да си поговорим, е за тази осъзнатост и за това как да идентифицираме слабите си, силните си страни. Как бихме могли да се познаваме по-добре? Ти какъв съвет би дал на хората, който те да използват, за да идентифицират нещата, които биха ги направили по-осъзнати за силните им страни и слабите? Това е страхотен въпрос. Ще препоръчам една книга за това нещо. Ако все още нали, прохождаш като предприемач, много е хубаво това да е една от първите книги, които ще прочетеш. Тя се казва Managing Oneself на Питър Дракър. Питър Дракър е един от най-известните бизнес теоретици на миналия век и в общи линии в книгата си той предлага един прост метод за това да получиш обратна връзка. Дали си добър в нещо или не. Той го нарича feedback analysis. Може да прочетете повече, но най-общо казано е, че ти започваш да правиш нещо, правиш го, мисля, че той препоръчваше нещото на 18 месеца, не съм 100% сигурен, мисля, че беше 18 месеца и виждаш какъв, дали ти харесва или не, преценяваш съобразно, сравняваш това, което се е случило с тези 18 месеца с това, какви са били експектейшените ти през тези 18 месеца. Може да не го казвам абсолютно точно, но в общи линии смисъл е, че трябва да пробваш много различни неща и да видиш какво би сютвало най-добре за тебе, а не, нали, да гадаеш или да търсиш изцяло отговорите отвътре. И така. И всъщност Питър Дракър дава много различни области, в които да изследваш. Примерно как учиш, как комуникираш с другите, дали си интровертен или екстровертен и така нататък. Смисъл, има доста области, които можеш да изследваш в живота си, да търсиш тоя feedback analysis, да пробваш и в крайна сметка да развиеш най-доброто себе си. Супер. Тази сутрин, докато отивах на работа, ми попадна случайно в слушалките през телефона, пак част от 4-часовата работна седмица, и там Тим Ферис каза един цитат, който ми остана в съзнанието за днешния ден. Каза: Don't think out of the box, do out of the box. Смисъл, действай извън нали, концепцията, извън кутийката. Не мисли извън кутията, защото всъщност мисленето не ти носи нищо. И както ти каза, действието, т.е. пробата, ти позволява да разбереш. Метода проба грешка не случайно е метод проба грешка, той е метод, който се основава на действие и ти, действайки, разбираш дали нещо работи за теб или не работи за теб. И напълно съм съгласен с теб. Самия факт, че започнах свърх човека с действие, т.е. записах един епизод и казах: ето аз го пускам, искам да видя дали това е нещо, което ми носи удоволствие, което ми прави щастлив. И ето ме почти година по-късно и го правя с все по-усилващо се желание. Браво. И все повече удоволствие. Така че да, нека действаме повече. Нещо, което бих могъл да добавя към това, което ти каза, е, и съм забелязал, че при мен работи, когато си задавам въпроси, когато си казвам: добре, защо го направих това или защо не го направих, и когато анализирам своите действия или своите бездействия и по този начин установявам някакви връзки, които в последствие, когато ми се получи сходна ситуация, аз вече знам или като съм я анализирал, горе-долу знам как да реагирам. И това е много, много яко. Супер, това беше много полезно и смятам, че ще бъде супер полезно за хората да го имплементират. Както и двамата с теб знаем, важно е какво четем, но е много по-важно какво правим от прочетеното. Дали наистина влагаме наученото в
действия или просто той се остава в нашето съзнание и като седнем на една маса, а бе, това го знам аз, това съм го правил, мислих да го направя, не съм го правил, защото то май не работи, ама аз си го знам. Аз ще ти кажа защо между другото хората не започват такива неща. Хората не започват нещата, за които говорят, че искат да започнат. И най-големия проблем на хората, примерно казват, искам да си направя сайт и да пиша, примерно, за кино, защото аз съм киноман или след време да печеля евентуално този сайт. И в главата на човек седи тази голяма задача, аз искам да направя сайт. Обаче това принципно е така доста обемно като за мозъка. А мозъка като цяло е орган, който пести енергия. Мозъка е уред за оцеляване, т.е. той ще гледа винаги да спести максимално много енергия. Когато в мозъка си държиш някаква така задача, направи сайт, примерно, някакси това е прекалено сложно и мозъкът ти подсъзнателно едва ли не ще отхвърля тази задача. И това, което трябва да направиш, когато се изправиш срещу нещо такова, е всъщност да, според мен, е да го разбиеш на максимално малки actionable steps. Mm-hmm. Примерно, първия ден ще работя 5 минути и искам да измисля 3 потенциални заглавия за сайта. Това е. Избираш и 3 заглавия, нямаш право да работиш повече. Вторите 5 минути искам да намеря един хубав дизайн, примерно. Mm-hmm. Третия ден искам да си купа домейна. И така, започваш с много, много малки стъпки. Всъщност, тайната на успеха, според мен, е малки стъпки, които се правят всеки ден. Това е истината, така се изграждат навици и така се изгражда успех. Просто малките стъпки, нищо не мога да замени това, което наричат incremental progress, бавния постепенен прогрес всеки ден. И много хора се опитват да го заменят с някакви експлозивни, примерно, тренировъчни сесии. Ако искаш, примерно, започнеш да тренираш, някои хора искат да започнат да тренират и отидат да се разцепват, примерно, в залата. Направо се счупват първите 5 тренировки и впоследствие това не е sustainable, защото ти не можеш да се счупваш непрекъснато от тренировки. Но пак, аз ще ви разкажа за един случай, който скоро четох. И там един човек, който е бил доста overweight, мисля, че е бил с 100 кг, се е насилил да ходи само по 5 минути в залата за първия един месец, за да може да свикне и да създаде навик. И всъщност така се създава навик и той впоследствие е свалил почти всичките излишни килограми, които е имал по себе си и е постигнал успех. Той се е насилил да създаде навика и го е раздил на малки стъпки, на които буквално те са толкова малки, че не можеш да кажеш не, както каза Джеймс Клир. Например, ли стъпките към успех си толкова малки, че да не можеш да кажеш не? И всъщност така се изгражда навик и така се подхожда към големите проекти. И аз да се върна на Питър Дръкър само за една секунда, защото се сетих за два негови цитата, които са много относими към това, с което говорим. Първият е Most people think what they know what they're good at. Most people are wrong. И вторият е You can never build on weakness. You can only build upon strength. Тоест, ако трябва нали, да направя обобщение от тия два цитата, е, че не си мисли, че знаеш в какво си добър. Тествай в какво си добър. Тествай в какво си добър, разбери и изграждай. Buildway up, както се казва на английски, върху това, върху което си добър. По начина, по който примерно предаваш информация, говориш на хората, просто стани най-добрия в стренгтовете си. И не се опитвай да оправиш уикнесите си, защото колкото и се опитваш да оправиш уикнесите си, ти просто никога... Да, ти ще ги направиш последствие, никога няма си толкова добър, колкото хората, на които твоя уикнес е техен стренгт. Просто няма нужда. И в днешния свят можеш да намериш хора с всякакви стренгтове, така че които да ти имъпнеш с тях и да работиш с тях, така че не е нужно да си експерт по всичко. Света е прекалено сложен, така или иначе в днешно време. Два цитата, това, което ти каза току-що, точно е един вид извадено от като реч на Гари Ви. Don't focus on your weaknesses, focus on your strengths. Because the best thing that you can do with your weaknesses is for them to become mediocre. Което ще рече, нали, може да ги направиш посредствени своите слабости, обаче ако вложиш това усилие в своите силни страни, те могат да станат много по силни. Дори world class, ако да, го правиш достатъчно дълго с тренировки. И второто нещо, което исках да кажа, беше свързано с толкова много информация се генерира в мозъка ми в момента, че тотално даже забравих последното ти изречение, но добре, окей. Okay. Като се седя ще кажа, но това беше много важно. Много важни цитати. Той аз го забрах. Да, много информация, за, просто много вайб и така. Да, мисля, че се получава страхотен статистичен епизод.
Да, значи Managing Oneself на Питър Дръкър. Питър Дръкър, това е една от трите книги, които са ми в Goodreads профила, в топ 3. Наредил съм ги не случайно в топ 3. Managing Oneself, How to Win Friends and Influence People, което все още не съм прочел. И третата книга, винаги забравям една от трите книги, но по-късно ще се сетя. Както и да. Може ли само да кажа за книгите едно нещо, аз сетих, когато ти спомена книги и искам да кажа на слушателите един капан, в който аз попаднах преди време, свързан с книгите, и това е, че така нареченото аз наричам его четене. Его четенето е четене, при което ти четеш просто за да можеш да прочетеш книгата и да кажеш после: брат, аз тази книга съм я чел. И да се направиш, нали, на много отворен пред някакви други хора. Его четенето като цяло, когато четеш по този начин, обикновено почти нищо не ти остава от тази книга. Ти не прилагаш абсолютно нищо, просто я минаваш един път и приключваш. И едно нещо, което правя в момента и което работи много по-добре за мене, и също съм го научил от един от известен маркетолог, Тай Лопес се казва, той казва: стани приятел с най-добрите книги. Стани приятел с тях. Връщай се. И той казва: ти не искаш да видиш приятелите си един път и впоследствие забравиш за тях, нали така? И аз правя същото нещо. Аз ставам приятел с забогатя, аз съм много добър приятел. С How to Influence and Influence People съм много, много добър приятел. Явно и с Managing Oneself си добър. И с Managing Oneself съм доста добър приятел. С книгите на Тони Робинс, Гигантски крачки, съм много добър приятел. И с още доста книги съм много добър приятел, но ако се замислят слушателите, ти ако си добър приятел с 20 книги, ти можеш примерно на 15 дни да прочиташ, да препрочиташ една книга, която вече си прочел. И всъщност ти вече си друг човек. Книгата е същата, но ти вече си друг човек. И когато си друг човек, виждаш нещата по друг начин, възприемаш по друг начин, и в крайна сметка в много от случаите ти си кажеш: вау, аз тази книга чел ли съм я? Предполагам, че това много хора се е случвало, да прочитат същата книга, примерно след една година, и да си кажат: аз тази книга направо не мога повярвам, че съм я чел. Нали? И всъщност така взимаш най-много от книгите. Най-много взимаш от книгите, когато прочетеш книгата и си направиш някакъв action план, т.е. план, с който да действаш за едно нещо в тази книга. Примерно, от How to Influence and Influence People, една от главите казва, че най-сладкият звук за всеки човек е неговото име. И примерно може да си направиш план: добре, сега вече когато се запознавам с всеки един човек, ще повтарям името му. Той първо ми казва: здравей, аз съм Христо, и ти му кажеш: здравей, Христо. И впоследствие в разговора повтаряш името му поне още 3-4 пъти. Или примерно го питаш всеки човек как иска точно му викат. Примерно: Ице, окей ли ти, и така нататък. И също това е един акшън план, в който ще приложиш само една глава от тая книга. Но това е нещо, което наистина ще ти остане като навик. И това е проблема на повечето хора, които примерно ходят на семинари и четат много книги, обаче си остават същите. Те никога не правят action план и не казват как ще приложат това. Както се казва, an ounce of action is worth a ton of theory. Да, practice makes perfection. Никой не говори, че theory makes perfection. Да. Защото не е истина. И тук една прекрасна възможност да влезем в образованието и темата за официално и неофициално образование, както обичам да ги казвам. Ти си завършил Софийски университет, право? Да. И какво мислиш за официалното образование? Даже съм изписан в Софийската адвокатска колегия като адвокат. Ами за официалното образование, според мен е то до голяма степен проваля потенциала на хората. Се стои прекалено линейно. И както каза Джим Рон: formal education can make you a living, informal education can make you a fortune. Само че той, когато го е казал, предполагам през 70-те години някъде го е казал, все още formal education е можел да ти даде living. В момента това не е точно така, в смисъл поне за голяма част от formal education-ите не ти дават дори living. И истината е, че ако основната ти цел е да бъдеш богат, да можеш да живееш, нали, живот в изобилие и така нататък, един 5-дневен курс по интернет продажби е много вероятно да ти направи много повече пари, отколкото може би 80% от образованията, които реално можеш в момента да получиш в университет. В училище и в университетите, аз обичам, това принцип е малко хардкор, обаче ще го кажа за слушателите ти. Аз обичам да кажам, че независимо кой университет е, всички университети преподават една и съща специалност, и това е посредственост.
и училищата. Така че посредственост, нали, всеки влага нещо различно в тая дума. Аз не искам да казвам, че задължително това е нещо отрицателно, защото, нали, много хора, примерно, искат да си намерят работа и да живеят, нали, с нормални доходи, цял живот не искат да се развиват. И това е напълно окей за мен. Просто ако искаш, ако си прекалено така си прегърнал университета и очакваш, нали, той да ти даде огромни доходи, изобилен живот, много пътувания и въобще импакт, който да правиш, по-скоро университета не би бил твоето нещо. Ако искаш да живееш нормален живот, да имаш нормални доходи, да получаваш 20 дни отпуск в годината и така нататък, може да се хванеш за университета и евентуално можеш да ти го даде. Знаеш ли какво ми се случи през това лято? Бях на една академия, то не беше академия, то беше такъв като лагер, летен лагер за студентите от Софтуни. Uh-huh. Бях там по покана на Софтуни, бях гост лектор, водих физическа подготовка за хората, които присъстваха. Повечето от тях бяха ученици или току-що завършващи, или примерно 11-ти клас, 10-11-ти клас. И те явно имат интерес към програмирането, след като са на летен лагер на Софтуни. И имах удоволствието да водя един такъв уркшоп за личностно развитие, където си говорихме като цяло за как да живеем по-щастливо, как да създадем такъв по-щастлив живот. И беше ми зададен един много интересен въпрос. Добре, какво би направил, ако беше на наше място? Така, и аз им казах следното. Давах им три съвета. Първото беше, винаги бих се грижил за здравето си и за тялото си, защото от опита, който съм натрупал до сега, той ми показва, че в момента, в който съм спрял да се грижа за него или за дълги периоди от време не съм се грижил, това е носило доста негативи в последствие. Тоест, колкото по-рано съзнаеш необходимостта да поддържаш тялото си в топ форма или поне в много добра форма, това е толкова по-добре за теб. Тоест, когато твоята необходимост да се грижи за тялото си вече е навик. Това е прекрасно и ти остава за до края на живота. Никой не е чувал за професионален спортист, който е... Чували сме, има, но с единични случаи хората, които просто са зарязали всичко и са се отдали на обездвижване и така нататък. Второто нещо, което им казах, беше да четат книги. Защото аз самия чувствам, че времето, в което не съм чел книги, ми е отнело повече, отколкото ми е дал. И третото нещо, което ги посъветвах, беше да намерят това нещо, което им достава удоволствие и да вложат цялата си енергия в него. Например, на тях им беше интересно да се учат да програмират, но все пак родителите са в такава позиция, че те да искат децата им да имат официална диплома. И аз им казах, ако зависеше от мен и можех да се върна назад към себе си и ме кефеше да програмирам, това ще да е нещо, в което ще да посветя една-две години от живота си и да го изуча в съвършенство, така че да стана много добър в него. И така, всъщност, без да дам 7 години за образование, без да давам безумни такси за нещо, което в последствие евентуално няма да използвам, щях да съм добър в нещо, което наистина ми харесва, което съм открил, че ми харесва и че ми харесва да правя като цяло. И така, просто тези съвети сега откликват много на това, което ти каза, на човек да направи. Нека да не заклеймяваме образование. Не, това заклеймяваме. Но да, все пак има професии, които, примерно за лекар, просто трябва да учиш. Нали, няма как. И за адвокат. Но истината е, че... Да, и за адвокат също, но истината е, че просто трябва да... Първо трябва да си отговориш на въпрос какъв живот искам да живея. И вече да нагаждаш средствата, защото образованието е средство. Дали ще е формално или неформално, то е средство за да ти даде определен резултат, който ти трябва да прецениш какъв е. И евентуално този резултат ще се смея, нали, с време, защото ти се променеш като човек. Но на базата на резултата, който искаш, трябва да решиш какви средства да почнеш да изграждаш. Това е в общи линии за образованието. Не искам, нали, да говоря колко е зле и така нататък, защото има страхотни хора, които преподават. И в Софийския университет и в правото, но като цяло те са малцинство, според мен, от това, което аз съм видял в нашата образователна система. Те говорят, нали, за формалните университети, за държавните университети главно. Добре, според теб има ли значение човек на колко години, когато намери нещо, което иска да прави до края на живота си? Не, за мен няма никакво значение какво. Възрастта, проблема също на повечето хора, които са по-възрастни, е, че те
много по-трудно отварят съзнанието си. Колкото си по-млад, ти по-лесно можеш да бъдеш отворено съзнание, да приемеш нови знания и нали, да се промениш като човек. По-възрастните хора, не всичките, разбира се, това е генерализация, но те много по-трудно отварят съзнанието си за нови неща, да учат нови неща, да се променят като хора. И всъщност затова на тях може би е доста по-трудно, ако до 50 години нали, не си разбрал какво искаш да правиш. Вероятно няма да можеш да разбереш. Така че по-добре с тази книжка Managing One Self, която препоръчах, всъщност доста хора могат да си отговорят на такива въпроси, какво обичам и така нататък. И другото, което ще препоръчам на слушателите е да не падат в капана на това да мислят, че нали, абсолютно всичко, което... Смисъл, ако ти обичаш, примерно, да правиш бизнес, всичко, нали, всяка част от бизнеса би я обичал. Смисъл, в истинския бизнес и в реалния бизнес, който прави пари, има доста неща, които не са супер... не са най-приятните просто. Но ти трябва... Според мен нас ни е продадена една лъжа, че нали, всичко, което правиш, трябва да ти следвай страста си, и така нататък, и всичко, което правиш, нали, парите сами ще дойдат, всичко, което правиш, ще се получава и така нататък. Аз лично не вярвам в това. Аз имам една концепция за така речената прагматична страст, която трябва да търсиш. Прагматичната страст е страст, която е пречупена през разума и така да се каже интелигентната страст, защото аз примерно когато аз се писах на плуване, когато дойдох в София веднага, и треньора ми казва, исках да влеза в отбора по водна топка. Често казвам, нямах никаква идея защо, нали, точно го искам, но много исках да влеза в отбора по водна топка. А аз, когато отидох от началото, смисъл, фърлям се във водата и ще се отдава, просто трябва си някой да ме гледа, нали, защото е някакво ужасно просто. И си бях поставил за цел, съм в отбора по водна топка. Но всъщност аз имах, така да се каже, физически хандикап, защото аз не съм достатъчно висок, за да бъда професионален пловец. И аз бях тогава, че на 20 години нямаше за къде да порасна. И всъщност, колкото я си бях поставил цел, примерно, съм най-добрия пловец в България, или, нали, да съм капитан на отбора по водна топка, или дори да участвам, нали, в отбора по водна топка, просто с този хендикап трудно щеше да стане. И това не е, дори така, плуването ми е, нали, най-голямата страст, умирам да плувам и така нататък, просто това не е интелигентна цел. Интелигентната цел е да направиш целта на базата на strength, който имаш, който вече говорихме за Питър Дракър. Това е интелигентната цел и да се примириш, че в преследването на тази цел, в осъществяването на тази цел ще има доста неща, които не са ти страсти, вероятно няма да ти харесват, нали, доста вероятно дори да мразиш от дъното на душата си някой от тях, но това е част от цената, която всеки трябва да плати, според мен, за да живее живота на мечтите си. Супер добре казано. Мен ми харесва, интерпретирам го чрез фитнеса и там обикновено упражнението, което ти е най-трудно и най-много мразиш, и упражнението, което ти дава най-много. Така че been there than that и аз също. Най-голям reward е там, където е обикновено, не там, където е най-трудно. Супер. Добре, много ми харесва твоята концепция за прагматичната страст и за това как си имплементира всички тези знания, които си натрупил, четейки тези велики книги в своя собствена гледна точка. Това е доста рядко се случва, според мен. Добре, Велизаре, имаш ли свръхсила? Обикновено свръхчовеците си имат по нещо. Ами... Да кажем, да разберем коя е най-силната ти страна. Най-силната ми страна. Аз ще започна малко по-отдалече и ще кажа, че скоро с приятели си говорихме, нали, какво би станало, ако сега трябва да се търсим работа. Аз, както казах, нали, аз съм в обществото, хората около мен са онлайн предприемачи, нали, всеки работи за себе си. И си мислях, аз замислих, аз ако трябва да се търся работа, аз в какво съм добър реално. Защото, нали, в момента в правото бях много добър, смисъл бях в топ, нали, в моя курс, обаче, нали, вече съм малко излезнал от правото. Някакси не мога да сета за нещо, в което съм, нали, супер добър. И ако сега трябва да се търся работа, въобще ли, нали, мога да умра от глад, мога да се случи това. И затова се надявам, нали, да не ми се случва, да не ми се налага да се търся работа. Но в последствие, нали, установих, след като малко повече започнах да купая, че аз също съм добър в идентифициране на бизнес възможности и в, така се каже, организиране на експлоатацията им. Организиране на експлоатацията им значи да организираш хора, ресурси, процеси и така нататък, за да можеш да експлоатираш определена бизнес възможност. Просто аз, така като nature, съм бизнес билдър.
И то няма как да е друго, защото като работник съм супер посредствен, нали? Смисъл, това не ми е стренгт, очевидно трябва ми е другото, защото иначе нали не ставаш за нищо в общи линии. И аз съм просто бизнес билдър. Не мога да идентифицирам възможност, мога да гледам голямата картина, мога да вода един бизнес, да адвайзвам един бизнес. Това, което не ми харесва, е да се занимавам с детайли и тези operational части. Mm-hmm. И всъщност това смятам, че съм добър, защото почти всички проекти, с които съм се захванал, всъщност са печеливши, някои от тях доста печеливши. Така че, според мен, това е моята супер сила. И отново искам да акцентирам върху това колко е важно хората да открият в какво са добри. Защото дори само да си добър в нещо, много вероятно то ти доставя удоволствие да го правиш. Аз примерно в фитнеса, ако мога отново да реферирам, ами аз мога да ти кажа, че най-много мразя упражненията, в които съм много зле, примерно клековете. Просто не мога да клякам, не знам защо, болят ме колената, но много трудно клякам и клякам с много малко. И това са ми най-мразните упражнения, клековете. А най-любимото ми упражнение е военна преса, което е упражнение за рамо, дигаш штангата нагоре. Защото в него съм най-силен. В това упражнение съм непропорционално силен спрямо другите ми упражнения. И също това, което реално ми е стренгт, е това, което ми харесва. Така че смятам, че така се получава и в живота. И хората наистина, ако открият своя стренгт, ще живеят много, много, много по-смислен живот, отколкото живеят повечето от тях. Да. Подкрепям твоята идея и начин на разсъждение по темата. Добре. Какво правиш, като дойде една добра идея? Когато ми дойде една добра идея? Не кажем, че дойде идея за нов бизнес. Ами, в момента дори да ми дойде идея, едва ли ще мога да я имплементирам, защото съм се захванал с доста неща, но когато ми дойде идея, това, което правя от известно време, което значи примерно от няколко месеца, е, че я споделям с най-умните ми приятели и с хората, които са около мен, тия хора, които са врели и кипели, нали, в тия води. И искам те да ми кажат всичките причини, преди които тая идея не би проработила, не би направила пари. Защо негативните? Защото ако те могат да я килнат, моите приятели, които в крайна сметка, нали, са така добре настроени към мен, предполагам, че пазара направо ще я измете. Плюс това, ти когато виждаш някаква идея, хората са... Дейл Карни ги казва в книгата си How to Influence and Influence People. Хората, ние си мислим, че хората са логични, но те са изтъкани от емоции, предубеждения и страсти. И също, когато идеята е твоя, нали, ти си някакъв атачът към нея, и е много трудно да... Много е лесно да пропуснеш голямата картина. И аз си дам сметка за това, обаче пак ми се случва, нали, да пропусна голямата картина. И когато някой приятел, примерно, каже, бе, тази идея може би ще се провали заради това и това, аз казвам, е, мамка му, не си не мога се провали заради това и това. Как не съм го видял, но когато, нали, си... С крайна сметка, нали, сме емоционални същества, аз имам някаква емоционална обвързаност към моите идеи. И в крайна сметка, нали, трябва според мен задължително, каквато и бизнес идея да имаш, да се съветваш с хора, които са умни, интелигентни, могат да мислят, и ако са в тази сфера, в която ще я развиеш, ти още по-добре. И още нещо исках да кажа за бизнес идеите, че според мен, това може е малко off-topic, но че бизнесът в днешно време е доста предвидим. Доста предвидим, особено с силата на интернет. Примерно, в повечето случаи ти можеш супер ефтин, примерно ако правиш тениски. Примерно решил си да следваш бизнес модел, в който поръчваш много тениски от Китай. И даже вчера си говорих с едно момиче по тази тема. Тя иска да поръча много тениски от Китай и да ги продава в България с Facebook реклама. Това е доста базов модел, нали така? И нужно ли е да купиш 1000 тениски, примерно, и да... за да разбереш, че този бизнес модел няма да работи, нали, с конкретните щампи, които си решил. Не. Това, което мога да направиш, ти примерно имаш щампа с шоколад, примерно. Защото сега имаш шоколад до мен, затова това измислих. И ти я пращаш на китайци и му казваш, ти така или иначе имаш снимки на тия блузки, които аз ще правя. Искам да сложиш просто моята щампа с Photoshop и аз ще я пусна с Facebook реклама, без да купуваш и една бройка. И всъщност ти само ще чакаш да видиш дали има запитвания. И дали си направил математиката, защото ако си направиш математиката, правилно, примерно можеш с $5-$10, примерно да изкараш $30-$40. И виждаш дали има математика, аз така го наричам, дали има математика. Ако има математика,
Да, я забравя, пропусна да кажа, че тестваш примерно 10-15 аудитории. Ако има математика при една или две от аудиториите, значи идеята има смисъл и чак тогава купуваш инвентар. Но преди това работиш само на базата на една снимка. И всъщност това прави, затова интернет е толкова предвидим. Ти много, много ефтино и много бързо можеш да тестваш концепцията си. Така че в интернет почти няма такова нещо като големи рискове. Примерно в интернет почти няма такова нещо, където примерно да набиеш 50-100 бона в нещо и да ги загубиш всичките. Това почти не се случва. Защо? Ако си разумен, разбира се, не се случва. Сега, ако имаш прекалено много пари, нали, и си решил да набиваш тук там и не си разумен, може и да ги загубиш. Но принципно, ако си играеш картите добре и тестваш Lean стратегията, като между другото има много яка книга за такъв тип стратегии, The Lean Startup на Eric Ries, просто интернет ти позволява да тестваш нещата Lean, т.е. да ги тестваш ефтино и бързо. И така. И това е идеята, която дава всъщност на моята приятелка и тя хареса и вероятно ще я пробва. Супер. Аз така му ще те питам, ако някой човек започва да собствен он интернет бизнес, какво би му казал? Ето, направо си беше on topic, ако питаш мен. Да, да. Прочете ми въпроса предварително. Ми добре, говорихме си за книги, говорихме си за бизнес, говорихме си за образование. Това са много важни неща и много важни теми. Да те питам тогава, какво са успехът и провалът за теб? Успехът и провалът за мен? Това е интересен въпрос. Може би съм мислил някога за него, нямам готови отговори. Успехът за мен е... Ще започна с успехът. Успехът за мен е да се влюбиш в процеса, който ще направи успешен. Много хора някакси вярват, че когато постигнат определена цел, примерно когато имам почки, ще бъда щастлив. Или пък когато, нали, почна да правя 5000 на месец, ще бъда щастлив. И така нататък, някакви конкретни цели. Истината е, че всичките тия цели, да гониш някаква цел е като да гониш хоризонта. Ако да гониш щастието е като да гониш хоризонта. Щастието не се гони. Щастието е да достъпно за тебе е сега. В този момент е достъпно. Цялото щастие, където всичките... Си са цялото щастие като интензитет е достъпно в момента за теб. И той Робинс пише много за това, между другото. Но ако искаш да бъдеш щастлив, ако искаш да бъдеш успешен, трябва да се влюбиш в процеса. Да се влюбиш в процеса. Трябва да се влюбиш, не да се влюбиш в концепцията ти да имаш плочки, а да се влюбиш в тренировките. Не да се влюбиш в това да имаш доход, примерно, от 5-10 хиляди лева на месеца, да се влюбиш в работата по това. Да се влюбиш в малките дребни неща, които правиш. И когато се влюбиш в процеса, ти се влюбваш в живота, защото живота е процес, не е крайна дестинация. Просто какъвто и как... Аз съм достигал доста цели. Аз дори имам книга написана за целите. И в общи линии никога не е толкова ексайтинг, никога не е толкова невероятно, колкото си представял. Защото целите ти, просто мозъка е така създан, че той нормализира всичко, което е пред очите ти. И това всъщност, още преди да го видя, го бях прочел в една книга, The Happiness Hypothesis, и те там дават, на Джонатан Хайт, те там дават един пример с, кой според вас е по-щастлив? Човек, който, примерно, взимаш два абсолютно еднакви, нали, хора, като социален бекграунд, така нататък, един става инвалид, другия става милионер в един и същи ден. Един е печелил тотал, другия става инвалид. Кой ще бъде по-щастлив след 3 месеца? Отговора и двамата ще бъдат еднакво щастливи, нали, при еднакви други обстоятелства. Защото за този, който е инвалид, вече ще се е примирил с това, че е инвалид. А той, който е милионер, също ще се е примирил с това, че е милионер. Мозъка му ще нормализира нещата. Така че каквато и цел да постигнат хората, просто мозъка нормализира тая цел. И рано ли късно тя вече не е толкова ексайтинг. Затова, ако искаш наистина да се влюбиш в живота и ако искаш наистина да си успешен, трябва да се влюбиш в процеса, който ще направи успешен. И това е успеха за мен. Успехът е да бъдеш влюбен в процеса, който ще направи успешен. А провала, ако мога да се върнем към него, е точно обратното. Да мразиш процеса, който ще направи успешен, да гледаш някакво митично място в бъдеще, където ще бъдеш успешен или така нататък, да отлагаш живота си, да си кажеш, само, нали, да ми се родят деца, нали, само да се пенсионирам, само да взема това повишение. В момента, в който си кажеш това, ти според мен вече си в много голям капан и всъщност трябва да се опиташ да се измъкнеш, защото
да гониш. Да гониш щастието отново е като да гониш хоризонта. И хората често попадаме в този капан, и аз също попадам в този капан. Аз си давам сметка, аз съм aware за това, но съм често в този капан. Така че, нали, внимавайте. Внимавайте да не отлагате щастието. Щастието е достъпно всякога. Най-интензивното щастие е достъпно във всеки един момент. Супер. Вау. Това направо ме разби. Наистина много, много готина гледна точка имаш влизара по тази тема. Много ми хареса и аз самия доста добре се припознах. Даже си записах и твоя цитат, защото смятам, че ще го използвам като анонсирам епизода. Mm-hmm. Имаш ли някакви мечти свързани с развитието на твоя бизнес или с развитието на Велизар като човек, като щастлив човек? Една от мечтите ми е, не знам дали бих я нарекал бизнес мечта, защото тя ще е един бизнес модел, който искам да реализирам, но всъщност не го правя заради бизнеса толкова много. Най-голямата ми мечта е да създам университет подобен на SoftUni, но да бъде... Не знам дали ще бъде маркетинг уни или с някакво друго име, но в общи линии ще бъде университет за предприемачи, за хора, които искат да бъдат онлайн предприемачи. И всъщност искаме да от началото, нали, на входа на университета, евалюейтваме хората, т.е. преценяваме, да, нали, в коя сфера на онлайн предприемачите искат да се развиват, и след 6 месеца, примерно, когато свърши курса или една година, или не знам какво, те вече имат, примерно, се занимават с e-commerce, вече имат продукти, които са листнати, тествани и така нататък. Ако искат да се занимават примерно с продажба на дигитални продукти, те вече са изградили аудиторията, която, нали, е първата крачка към това да продаваш дигитални продукти и така нататък. Просто искаме хората, когато излезнат, не съм само аз, говоря в множествено число, защото имам и приятели, с които общо взето заедно го мечтаваме това. Искаме хората, човека влиза и след 6 месеца вече има готовите предпоставки да бъде, да изкарва доста добри пари от интернет, да може да се издържа от това и нали, да пътува, да живее такъв един свободен живот. И това е може би най-голямата им веща, аз дори смятам, че това е моята мисия. А и другото, което е, че искам да го правя за целия свят. Аз като цяло се определям като космополит и искам за целия свят да го правя, искам хора от целия свят да могат да се обучават, защото нали, това ще сме в България. Не само българи имат нужда от помощ, имат нужда от помощ дори хора, дори в САЩ, в UK, в богатите държави имат хора, имат нужда от помощ хората в ЮАР, в всякакви държави в света. Насякъде има такъв контингент от млади хора, които не могат да си намерят работа, защото примерно са учили специалност, която вече е outdated, вече не е толкова модерна и е заменена с някакъв нали, компютър или микрочип и така нататък. И всъщност всички тия хора може да бъдат предприемачи, без да променят света, без да бъдат Илон Мъск, без да бъдат Стив Джобс, могат просто да осигурят един хубав доход на себе си и да могат да живеят един наистина свободен живот. И аз вярвам, че това е моята мисия в живота. Наистина го вярвам. Може би това ще се промени с време, но сега вярвам, че аз съм роден и съм поставен на този свят, за да мога да направя този университет и да обуча максимално много хора да живеят един свободен и готин и смислен живот. И щастлив. И щастлив, да. Междувременно да обичат процеса и да бъдат щастлив. Абсолютно. Супер, това е много готино. Добре, Велизаре, тогава можем да преминем към последния въпрос в подкаста, а то е именно, ако можеш да се върнеш назад към себе си с машина на времето, какъв съвет би си дал и кога би се върнал? Интересен въпрос. В общи линии бих си дал съвет, който да избегна двете ми най-големи грешки в живота, които смятам, че аз направих. Първата ми грешка беше, че учих право. Защото не че в правото има нещо лошо, просто някакси това, живота на адвоката и така нататък не е моят живот, не е живота, който... Аз тогава не бях преценил, изглежда, своите strengths, weaknesses и не бях преценил какви са ми целите, не знаех какъв живот искам и затова може би пропилях според мене. Нали, те години са ми дали нещо, нали, правото не е напълно пропиляно и аз някога мога да се върна и да го работя евентуално, но... Реално е това, което съм получил за тия 6 години е несъизмеримо спрямо времето, спрямо 6 години. И всъщност аз погледнато от гледна точка на ROI, т.е. на Return on Investment, аз съм инвестирал 6 години и съм получил малко. Така че това ми е една от големите грешки. Втората голяма грешка ми е, че според мен е, че не си намерих ментор.
на време, когато започвах с онлайн бизнеса, смятам, че ще ми спести доста болка. И всъщност аз в голяма степен съм се учил по най-горчивия път, който е пътя на собствения опит. И затова, примерно, някой ме пита, нали, как започва с онлайн бизнес и така нататък, му казвам, най-добре реши, нали, в коя област ще се развиваш на онлайн бизнес. Има 3-4 области и, нали, основни. И в последствие намери то, който е най-добрия в тия области, който може да се докопаш, писи на 100 човека, ако трябва, и му кажи, ще работя за теб безплатно, ако трябва, просто, нали, ме вземи, готов съм да правя каквото искаш и така нататък. И всъщност, така можеш да се научиш много по-бързо и си спестиш години от живота. Но от друга гледна точка, в крайна сметка, ние не можем да знаем аз не мога да знам какъв човек ще аз съм сега, ако реално не бях завършил право и имах ментор. Това никога не мога да го знае, защото в крайна сметка аз може би съм тук точно заради това. Може би си бях намерил ментор, щях, не знам, бързо да успея и да стана мързелив и така нататък. Нямаше да чета толкова, нямаше да направя The Knowledge Bank, защото нямаше да имам този sense of accomplishment, който имах, когато направих The Knowledge Bank заедно с Митака. И така че, в крайна сметка, нали, глобално погледнато, тези двете ги отчитам за грешки, но в крайна сметка всичко те прави човека, който трябва да бъдеш. Така че трябва да се примириме с миналото си, да отчитаме грешките. И да гледаме напред. Това, човече, беше много силно. В смисъл, как просто мислейки си за грешките си толкова... Сигурен съм, че толкова време си мислил за това, че си ги допуснал и някакси вътрешно си искал да ги кажеш. И в момента, в който спря и като каза, чакай малко, нали, всъщност аз нямаше да съм тук сега с теб. И честно, това беше един от уау моментите, които съм имал по време на подкаста. Благодаря ти, че го сподели с мен. Моля, радвам се, че ти харесва. Много, беше много силно това и смятам, че е перфектен начин да затворим епизода, като просто обърна внимание на слушателите и им кажа, че това, което се случи тук, що пред мен, беше фантастично и се надявам те сами да осъзнават, че ако не бяха направили изборите, които са направили за себе си, те нямаше да слушат този епизод сега. И ако сме благодарни за нещата, които са ни случили, е много по-вероятно да сме по-осъзнати и по-щастливи в бъдещето си, отколкото толкова съжаляваме за нещата, които така или иначе вече са случили. Благодаря ти, Велизаре, беше един фантастичен епизод. Благодаря ти за отделеното време, за всички съвети. За мен беше удоволствие и ти благодаря за толкова много съдържание, което създаде за нашите гости. Списъкът с книги ще бъде много дълъг, но абсолютно ще си заслужава. А на моите слушатели бих искал да благодаря за времето, което отделят, да ме слушат всяка седмица, да им обещая, че тази година ще бъде още по-добра и още по-свръхчовешка и да ги помоля да споделят подкаста с своите приятели, да ни харесат в SoundCloud, YouTube, в iTunes, както и в Facebook страницата, разбира се. И да очакват нещо наистина ексклузивно в идните няколко седмици от мен. Това беше всичко от нас. До скоро!